както Хемосконсулт, Балкантрейд, Общинско дружество ВИК, господин Йовчев, който е един наш много ценен дарител, който винаги за всеки празник намира време и средства да ни подари по някоя търсена книга, която новоизлязла от български автори предимно, което за нас е много ценно. Така че благодарение на разбирането, на подкрепата и на спонсорството, ние имаме една, мога да кажа, богата библиотека. Тенденциите в световен мащаб са библиотеките вече да не са складове за стари книги. Библиотеките трябва да са едни постоянно развиващи се динамични информационни центрове. И нашите усилия от тук нататък ще бъдат насочени в тази посока. Ние искаме Троян да има една модерна, съвременна библиотека, място за информационен обмен, място за подпомагане на потребителите при ползване на електронни услуги, място за срещи, разговори, обучения, кръжоци и така нататък. Нещата, които бихме могли да правим, са много. Аз вярвам, че това ще се случи. Основна задача, разбира се, на нашата библиотека, една от основните задачи, е да продължаваме да развиваме отдел краезнание, който е уникален за нашата библиотека. Това е информация за миналото и настоящето на Троянския край. И както разбирате, е изключително важно. За него се грижи госпожа Тотка Станчева. Докато, уверявам ви, че докато тя прави това, значи бъдещето на информацията за нашия край в сигурни ръце, защото изпълнява това изключително съвестно и професионално. Искам да изкажа специалната си благодарност на инженер Мария Василева, която е ръководител на проекта, по който беше реализиран ремонта. И е вече почти част от читалищния екип, така го чувстваме. Искам тук да спомена, че буквално преди няколко дни излезе конкурс за проекти за обогатяване на библиотечните фондове на Министерство на културата и в момента ние работим по този проект. Ако успеем да спечелим този проект, бихме могли да придобием книги на стойност от 1000 до 5000 лева. Ще се стараем да го спечелим, което ще бъде много хубаво за нашите читатели и за нас. Сега искам да дам думата на Тотка Станчева, която ще ви представи една много интересна инициатива, с която днес ние ще зарадваме нашите читатели. Добър ден. Тук на първата маса с госпожа Михайлова Русинова и доктор Коновска са подредени пакети с книги. Значи това е една инициатива, която идва като всичко почти модерно и ново от САЩ. За тази идея ни каза Тереза Георгиева от Информационно-културния център. Идеята е следната. Тя се казва, за американското заглавие среща на сляпо с книгата. Ние го заглавихме не избирай книгата по корицата. Тези книги са подбрани от мен и Вихра. Пакетирани са, да не се вижда нито корицата, нито автора, нито заглавието, нито на дърва, където има обикновено някакъв препоръчителен текст. Единственият ориентир за читателя е първото изречение от повествованието. То е написано на листчето, което е сложено отпред. Идеята е дали биха се съгласили така насляпо, без да знаят кой е автора и кое е заглавието. Само тази информация, това, което се визика от тях, това първо изречение, да си изберат книга. Вътре, след като разопаковат вкъщи книгата, вътре има една анкетна карта, на която те да запишат своето име, да запишат автора и заглавието, впечатленията си от книгата и дали как оценяват своя избор, без да са погледнали автора и заглавието и дали биха я препоръчали на читател. Това е една интересна и изненадваща среща с книгата и мисля, че е много подходяща инициатива да има нещо ново при откриването на
новите обновени библиотечни помещения. Даже първият читател, който дойде тази сутрин, 9 часа, Колю Мацин, прояви интерес и си взе една книга. Сега ще видим какъв ще е отзвука. Това всичко ще бъде още веднъж популяризирано, защото във Facebook качихме информация миналата седмица, но сега отново ще качим. И мислите, че това ще бъде интересно за нашите читатели. Накрая може да пакетираме още книги и в един момент ще направим някаква отчет, някаква изводи, ще си направим, да ги интересува или не. И ще си рекламираме съответно книгите, ще ги популяризираме съответно с рейтинга на книгата. С която да ги привлечем, защото другата инициатива, която Вихра не споменава, аз ще спомня, това е лятното четене в детски отдел, което започна във вторник миналата седмица, ще продължи до края на месеца. Това е една инициатива, с която искаме да привлечем децата да идват в библиотеката и да четат. Във вторник и четвъртък от 2 часа се срещаме, във вторниците четенето е тематично, във четвъртък е пожелание, това, което те четат, което харесва, което искат да споделят с останалите. Във вторник първата среща беше с презентация за нестандартните библиотеки. Аз отсъствах, за съжаление, по независещи от мен причини здравословни на съпруга ми, но Вихра каза, че е имало голямо посещение и много голям интерес. Но презентацията беше за нестандартните библиотеки в различни точки на света, с магарета, с камили и с най-различни такива превозни средства и не само. Сега във вторник